И така, уважаеми приятелчета, здравейте! Аз съм Димитър. В тази серия видеоуроци, които започваме сега, ще ви покажа как да си правите музика без да имате никакви музикални умения. Много е лесно. Избрал съм за целта професионална програма, с която много продуценти правят яка музика. Също така най-лесната за ползване от всички музикални софтуери, които съществуват на света. Така че много интересно предстои. Останете с мене. Сега искам да ви покажа в този урок какво ще направим. И така, както виждате, подбрал съм нещо простичко, мелодично, звучи тропическо, така денс парче. Ще го направим в няколко части и без да губиме време, първо искам да ви запозная с програмата набързо, настройки, опции, това и почваме. Атака! Айде да се гнуркаме! И така, приятелчета, започваме. Отворил съм сайта набързо на ImageLine. Тук така, както виждате отгоре, пише ImageLine. Това е името на компанията, която произвежда програмата, която се казва FL Studio. Тук в сайта също така ще оставя линкчета в описанието. Ако искате, ако ви хареса, искате да се занимавате по-професионално, да си я закупите. Има различни пакети, различни опции. Както виждате, има я в версия за Mac, така и в версия за Windows. Има също така системни изисквания, които може да прегледате. Временната версия, която в момента е, тук пише 21. Аз ще работя с 20-та версия. Когато започна да се занимавам с тази програма, беше трета версия. С FL Studio номер 3, сега вече сме на 20, 21, така че може да си направите преценка. И така, сега ще отворим програмата. Ето така изглежда на пръв поглед, като се отвори FL Studio. И набързо искам да ви покажа, да ви въведа кое какво е, кое къде се намира. Както виждате, на първо лице, директно в челото ни удря тук отдолу, това е миксера. Тук се намира миксера, на който на различните каналчета ще нареждаме различни инструменти, ще ги увеличаваме, намаляме, да се балансират, да звучат добре. Ще започна тук отгоре. Както виждате, тук имаме меню с разни опции. Ние предимно ще ползваме най-вероятно този таб, който се нарича Options. Ще ви покажа по-нататък в процес на работа повече неща. Тук така можем да увеличаваме и намаляме. Между другото, тук така отдолу виждате един дисплей, където мърдате мишката из програмата и на този дисплей се случва нещо, показва навсякъде кое какво е всъщност. И тук така пише Master Volume, както виждате и тук вляво. Master Volume, тук може да се намаляте звука от самата програма. Тук има две опции, Song и Pattern. Pattern е когато се нареждаме музикални инструменти тук на този channel rack. Тук се нареждат барабанчета и разни тем подобни инструменти. Тук се прави паттерн. Когато един паттерн е готов, сменяме тук на Song и се го нареждаме този паттерн и тук отстрани на плейлиста. Това е плейлиста, където се нарежда целият ни проект, цялата песен ще е тук. Тук са play, stop, преслушване, те стандартните неща. Тук имаме настройки на темпото, като мърдаме нагоре-надолу, както виждате, можем да си променяме темпото на проекта. И друго важно нещо тук така има тази иконка и тук точно до темпото, виждате на дисплейчето изписва метроном. Метронома е много полезно нещо. Ето като го натисна и пусна play. Цъка в бит, надявам се, че се чува добре. И така метронома е важен за синхронизиране на някои инструменти, мелодии, работи, когато се правят басове, това, за да са в бит, може да си го пуснете, да си ги нареждате така. Аз ще ви покажа.
Друго на това дисплей, че тук имаме времето на проекта, в което работиме, реално време. Може да се променя в минути и секунди. Тук в битове, аз ще го оставяме и така. Аз си го оставяме и така, работя си в минути и секунди. Тук също в реално време ще показва това е за процесора, как се натоварва процесора, колко работи, ако имате добър компютър или не. Ще ви покажа аз с какъв компютър примерно си правя музика и работя. И с много по-слаб съм работил преди и съм нямал проблеми, така че се надяваме да няма проблем, но ако има нещо, ще ми пишете в коментарите, ще ви кажа как да си оправите това. Ако имате натоварване на процесора и някакви тем подобни проблеми, тук до него е меморито, паметта на компютъра, така че всичко се диагностицира от програмата. Има разни други иконки, които не са важни на този етап, ще показвам в процес на работа. Другото, което трябва да се знае е тук са патерните, ще ви покажа как се нареждат. Може да се правят много, като се мърда нагоре и надолу. Мърдаме с мишката нагоре и надолу и на всеки различен патерн се нареждаме различни инструменти. И така, тук така са тези бутончета, за всички тези панелчета на програмата интерфейса може да се показват и скриват разни неща. Както виждате, пианото, чанел рака, миксера, това е браузера, тук отстрани, където може да се търсят разни... Не може, тук така предимно ще се търсиме от браузера инструментите, които са... Аз съм подбрал, има много плагини към тази програма, това са добавки, с които могат да се правят страхотни неща, но като за начало ще работиме само с наличните инструменти в програмата, където тук в браузера има ето тая папка Pax, като я отворим, има drums, барабанчета, разни други неща, различни видове барабанчета, kicks, това са касите. Прислушваш си, слагаш си което ти харесва. Тук на channel ракът, който виждаме в момента, могат да се нареждат, тук се нареждат кикчетата, примерно като или каквото и да е соло, барабанчета, разни други инструменти, перкуси. Ще взема, например, някой този кик, мога да го гепя и направо да го пусна и тук в това. И той вече е зареден. Като цъкнем тук, можем да го преслушаме на този wavefront. Вече не е зареден. Дори долу в миксера на dB метъра, където можем да видим, това е метър за децибелите. Това е важно да се знае тук така, ще обяснявам във времето. Каква е силата на самия инструмент и честотата. Има един плюс тук отдолу, като го цъкнеме и тук така към програмата си има разни синтезаторчета, други неща, пиана, бас неща, които ще ползваме. Отделно, когато си ги наредиме, има на миксера отделно могат да се нареждат допълнително и тук остали на и тези слотове, още инструменти. Те са различни от другите, класическите дилей, реверб и много интересни неща има. Тук ще ви показвам с времето. И така, общо взето не е нищо страшно. Като цъкнем с ляв бутон зареждаме кик, трябва да сме на патърн, за да го чуем. Ето. И на всеки първи удар тук слагаме кик. И вече се получава някакъв бит, както виждате. С десен бутон, като цъкнем и дърпаме настрани, ги махаме. С десен бутон с ляв се слагат неща, с десен се махат. Има и други опции, примерно за да стане по-бързо, с десен бутон върху самия семпл тук. Може да отидем на Fill each two steps, е много нагъсто на това. Това е за хай-хатовете, може да се използва. Ние можем да използваме на всеки 4 такта. Тук се нарича 4 steps, ние го наричаме 4 такта. И ето, като го натиснем, вече се заредиха тия кикчета на всеки 4 такта. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 и така и така и така и така. Както и на плейлиста тук виждате, имаме тук така също имаме тактове. Тук по друг начин са наредени тези тактове.
те пак са описани тук отгоре. 1, 2, 3, 4. Тук почва петия. 5, 6, 7, 8 и така. И сега мога да мина на Song и този първи патърн да си го сложа с ляв бутон тук отгоре и вече го имаме в плейлиста, където се нареждат всички инструменти и този плейлист накрая се експортира в формата на MP3 или какъвто аудиоформат си желаете и така. И ето може да чуем вече какво имаме там. Това, което сложихме, той е кик. И общо взето не е страшно, не е сложно, има много неща, изглежда страшно, но ще ви показвам колко е елементарно и как без да имате никакви музикални умения, дори тонално ще се направим това, което ви показах, колко готино звучи. И така, по принцип не искам да правя много дълги и скучни видеа, затова в това въведение мисля, че е достатъчно за сега. Във втория урок ще ви покажа някои важни настройки и опции на програмата, за да работи всичко окей. И почваме да се нареждаме вече инструментите, за да направим това прекрасно парче, което ви показах и сега ще ви го пусна пак. И така, уважаеми приятели, благодаря ви, че бяхте с мене и ще се видим в следващия урок, където започваме да развиваме вече нещата по-сериозно. Айде!